Първото нещо, което ще направим, е да отидем на официалния уебсайт. След като влезем, ще създадем нов акаунт, тъй като този метод обикновено изисква ново създаден акаунт, за да може да се получи достъп до промоциите за нови потребители. Ще трябва да се регистрираш, като избереш държавата си и попълниш необходимите данни. След като акаунтът бъде създаден, следващата стъпка ще бъде да направиш първия си комбиниран залог, тъй като в много случаи това е изискване за активиране на определени промоции или бонуси за добре дошли в платформата. Важно е да имаш предвид, че този тип промоционални бонуси обикновенно имат условия за използване. В много случаи бонусният баланс не може да бъде изтеглен директно, а трябва да бъде използван в самото приложение, следвайки правилата на промоцията. След като акаунтът ти е готов и си направил комбинирания залог, когато отидеш да го потвърдиш или да извършиш плащането, за да се увериш как точно работи промоцията във вашата държава и да избегнеш объркване. Ако това ти е помогнало, не забравяй да се абонираш и да оставиш харесване за още уроци, обяснени стъпка по стъпка.